Un material strașne dobra idee, rezultate te decoră. Декора. Подови на стилки, мукети, килими, производство на килими по размер и дизайн на клиента. ПВЦ на стилки, изкуствени треви. Текстилно производство, завеси, дамаски, интериорен дизайн, спортни терени, брандирани материали и на стилки. Свържете се с нас за експертен съвет на декора.бг или заповядайте на околовръстен път 251Г. Йо, значи има над 100 милионери от тотото. Чичо Мико, в 649 джакпота винаги е над 2 милиона лева. Касерката ще загуби за ръцете. Део, дай ни фиш от минус. За стратега винаги. Като във футбола, който играе, има шанс. Спорт Тото. Даваме повече. Кое? От Доби Прес. Вестникът ви. Доби Прес. Абонамент за вестници и списания. Винаги в уречения час. Доби Прес. Коректност и сигурност. Съчетани в едно. 963-3081. И dobipress.bg. Агенция по вписванията стартира 6 нови електронни услуги в имотен регистър. Вече можете да заявите и получите копия от актове и препис на документи по електронен път, само с електронен подпис. За повече информация за всички нови електронни услуги, посетете единния портал на имотен и търговски регистър и регистър на юридическите лица с нестопанска цел. portal.registryagency.bg. Дарик. Очаквайте играта на Савой с прогнозни резултати за световната квалификация по футбол Швейцария-България. Понеделник, 15 ноември, точно в 16.45. Как ще завърши матча Швейцария-България? Вашите отговори в ефира на Дарик Радио. Със съдействието на Водка Савой. Чиста водка, чиста игра.